Здравейте, приятели, аз съм Петко, а вие слушате и гледате Рацио Уикли, седмичният подкаст на Рацио за най-интересното от света на науката за изминалата седмица. Записваме на 31 октомври, Хелоуин. Навръх Хелоуин, да. Навръх Хелоуин. Аз току-що се върнах от едно такова масово парти в парк Геомилев. Беше абсолютно фантастично. Толкова хубав празник, Никола. Уви. Прекрасен, прекрасен е. Уви, за сметка на българщината. Но... Да, вместо да се маскираш на някой прекрасен смръдлив кукир, и Петко си се направил на Батман. Това всеки го може, нали? В смисъл... Кукерите да не ми ги пипаш. Аз кукерите много ги обичам. Така че. Не, наистина, много беше приятно. Децата се побъркват от кеф. Аз не мога да се сетя за друг такъв празник. Дори на Коледа нямаш такова колективно щастие навсякъде. Абсолютно. Да, дори направих инсталация в квартала. Направих си един призрак, който свети. Стана много яко. Ще го покажа. Да. Положих старания. И любопитно и нашите слушатели какво са направили за Хелоуин. Може да ни споделите поредната си пакост или вушотия. Как беше? Какво точно сте сготвили за Хелоуин? Много любопитно, че Хелоуин. Правим впечатление, че хлапетата нямат малко идея какво да правят. Нали? Те идват и казват пакост или лакомство. И аз като кажа пакост и те седят и ме гледат. Не са много подготвени с пакост. Да, не знаят какво да сторят. Такива са времената сега. Да, ще едно се време научат, всички се учиме. Получаваше ни се естествено, не трябваше да ни карат. Просто пакостите се случваха. Просто. Сега всички са твърде добре възпитани, превъзпитани да, са. Да. Добре, първо, благодарности нали, към хората, които ни гледат и слушат. Може да кликнете един бърз лайк или да се сабскрайбнете директно към нашия канал. По-късно ще ви покажем и начина, по който може да подкрепите това, което правим. А сега Никола ще започне с новини. Никола, тъй като си говорим за Хелоуин, видях няколко дяволски изчадия, които се носиха из парка. Винито един от тях не носеше Прада. Но доколкото разбирам, това ще се промени, Никола. Не при дяволите. Не ми се получи. Не знам, Петко. Много ми е любопитно дали ти имаш нещо на Прада, което носиш. Не, Никола. Дори фалшива Прада нямам. Добре, обаче най-интересното е, че най-неочакваният тип професия може от буквално от утре вече да се носи с нещо абсолютно модерно и последна линия на модната технология, а именно астронавтите, Петко, може да носят Прада. Аз мисля от сметосъбиране. Сега, това звучи малко абсурдно и ще кажа някак, че сме си го измислили специално за Хелоуин. Не, това е абсолютен факт и всъщност започваме с интересната новина, че от Axiom, нашата любима частна космическа компания, наскоро представиха, това се случи през средата на октомври, те представиха своят нов космически костюм, който ще се нарича IXMU или Axiom Extra Vehicle Mobility Unit, ако за тези, които си падат по-английски. Но това цялото нещо се случи не случайно и не на случайно място, а именно в центъра на италианската мода, Петко, в Милано, Италия. Не, по време кажи ми, на... че са дефилирали. Моля ти се. Верно, как, разбира ли? Се. Имаме ли видео на това? Едва ли е било класическо дефиле, каквото сме свикнали да виждаме, защото все пак е било в рамките на Международния астронавтически конгрес, който се случва там. По-рано от Axiom ние вече си говорихме за това, че те представиха по-ранна версия на същия костюм. Тогава обаче на всички ни направи впечатление нещо неочаквано, Петко. Той беше черен. Обикновено, да, не знам дали така си обръщал внимание, ама повечето космически костюми, да не кажа всички космически костюми, които сме свикнали да виждаме в съзнанието си, като чуем космически костюм, са бели. Да. И той има причина за това. Този беше черен по конкретна друга причина и това е за да се прикрият част от специалните технологии, които от Axiom са използвали, за да си гарантират... Пазят тайна. За да си предпазят съответно технологичните тайни от своята конкуренция. Новата версия, която те представиха на конгреса, е бяла вече, класически бяла, като целта и ролята на това костюмите да са бели е те да могат да отразяват по-лесно топлина и светлина, докато се използват в откритото пространство. А освен това, специално ако бъдат използвани на Луната или на Марс, където знаеш, че има реголит, когато костюмите са бели, съответно много по-лесно ще видиш напрашавания или замърсявания, ще можеш да ги изчистиш преди да си влязал в станцията. Обувките не ми харесват, веднага да си кажа.
Или поне на Prima Vista, така както ги гледам, приличат на кецки. Ами ще стигнем и до там, но всъщност това, което виждаме на пръв поглед, е факта, че костюма изглежда като доста по-завършена, доста по-напреднала технологична версия, която вероятно е доста по-близка и до тези първи прототипи, които ще бъдат изпратени и изтествани в космоса. Сега, от Axiom не са създали изцяло нов дизайн за космически костюм. Те вече са стъпили на дизайна на предишния костюм, който използват от NASA, и по-скоро на неговата модификация, така нареченият XMO костюмът, който от NASA обаче злощастно разработват вече от години, да не кажем десетилетия, и не могат да го завършат и са непрекъснато в някакъв брутален преразход. И най-накрая, разбира се, те го делегираха това на частна компания и тя си свърши работата за под 2 години. И парите фуп в канала. Е. Но... Понамекваш, бе, Никола, че правителствените агенции... Нищо не съм казал. Особено сега покрай избори не трябва да се говорят такива неща. Сега, но... използвайки натрупани опити експерти, двата костюма, които, нали, XMO-то и този, който е разработен на Axiom, ужасно много си приличат на пръв поглед. За сметка на това, паралелно с костюма на Axiom, се разработваше и друг американски костюм. Той беше дело на две компании, работещи заедно, Collins Aerospace и ILC Dover, които бяха всъщност втория участник, ангажиран с договорът, който от НАСА и Конгреса бяха дали за този ключов елемент от мисията Артемис. Това са бъдещите космически костюми, които да се използват на Луната. Нямах идея, че има толкова компания. Ами идеята, по принцип, когато става дума за стратегически договори от такъв характер, те винаги се дават на поне двама участника. Идеята в случая е, че когато два участника работят паралелно, поне един от двамата ще завърши успешно. Да. А иначе, представи си, ако ангажира само един и му дареш всичките пари, той се провали, трябва те първа да ангажираш нов, с което ще загубиш много време. Абсолютно логично е, но дизайна на Collins и ILC Dover изглеждаше фундаментално различно от този на Емуто, и съответно всички с нетърпение очакваха да видят какво ще измислят тези компании, защото те буквално го започнаха целият дизайн на ново, искаха да направят истинска революция в космическите костюми. Това обаче не се случи, не им се отдаде възможност да ни изненадат с нещо истински интересно, защото малко по-рано през тази година двете компании обявиха официално, че се отказват от този договор. Няма да продължат тази разработка. Добре, че се отказали. Сега май виждаме един от алтернативните. То е... Не ти харесва. Не, малко по-тумбесте. Приличаме на човечето, Мишлен човечето. Малко. Да, малко по-различен е. Да, с съветско червено. Нали? Иначе, новия костюм на Axiom съдържа много нови технологии, особено свързани с, разбира се, с използване на нови материали, най-вече с цел да се повиши здравина, надежност, повече подвижност, която да даде възможност на астронавтите да извършват по-удобно, повече работа, да прекарват повече време извън станцията, вършики такава работа и така нататък. Като съответно едно от изискванията, което беше представено още в началото при залагането на въпросните договори с двете компании, е, че проектираните от тях костюми трябва да издържат на автономна мисия на Луната с продължителност 8 часа. Mm-hmm. Автономна мисия, това ще рече буквално този костюм да е твоят космически кораб. Дали ще е на Луната или в космическото пространство на покрай Международната космическа станция, няма значение. Освен това, друго важно изискване е да издържа на брутални температурни амплитуди, включително престой на свръхстудено в сянката на кратерите на Южния полюс на Луната, където температурата е едва няколко келвина, и там съответните костюми трябва да могат да издържат поне 2 часа. Така че доста сериозни изисквания са. Като казваш едва няколко келвина, какво имаме предвид? Това да разбираем език. Какво е минус нещо? 0 келвина е така наречена температура, абсолютната 0. Oh, wow. Минус 256, и не знам си колко градуса, при което температурните движения на атомите приключват. Да. Общо взето, това е най-ниската възможна температура, която може да се достигне. Да. Докато в високите температури ние нямаме пределна граница, то в ниските няма как да намалим температурата повече от 0 келвина. Да. 1 келвин е равен на 1 целзиев градус. Разбрах. Просто разликата е, че 0 градуса целзиеви са там 256 келвина. Се наплуват в течен азот. Малко. Да, доста по-студено. Доста по-студено. По-скоро близо е до течния хели.
Вау! Но още по-студено. Какъв е този материал? И трябва да издържа. Да. В смисъл, ако ще се ходи там, трябва да сме наясно, че условията никак не са гостоприемни. Сега, инженерната част необходима за костюма, нали, тази свързана с поддръжката на живота на астронавтите, а тяхното движение и способността им да си вършат работата не е достатъчна, Петко, за да има един истински завършен, съвършен продукт. Това, което накрая трябва да получим, трябва да е здраво, удобно и да изглежда готино. В смисъл, не мога да направим нещо, което да изглежда като... Както ти самия реагира на костюмите на Колинс, не ти харесаха, нали? Не. Ето тук се намества нашите приятели от Прада, които имат изключително богат опит, продължение на десетилетия вече, с, при работата с различни видове материали, при направата на дрехи, както и работата с... Покрай това работата с висококачествени кройки, висококачествени материали, които минават десетилетия, докато бъдат налични за средностатистическите хора. Те първо минават през тези дефилета в модната индустрия. И освен това имат много опит при нещо, което е много необходимо на космическите костюми. Това са непромокаемите шевове. Затова от Прада и Axiom са работили съвместно, много тясно, което не е нещо нечувано, трябва да кажем. Една модна компания, която се занимава с нещо фундаментално различно, да се замеси в космическия бранш. И давам един пример от двете компании, които споменахме по-рано, Collins и ILC Dover. ILC Dover всъщност е компанията, която е направила костюмите на мисиите Аполо и сегашните ЕМУ, които се използват на Международната космическа станция. И всъщност тази компания в началото е правила... Опитай се да познаеш какво. Чорапи, примерно. Не. Бельо. Близко си. Те са правили сутиени, Петко. Сутиени. Което не е сред по-трудните дрехи за дизайн, трябва да си признаем. За сигурност. Та от ILC Dover всъщност са скочили директно от сутиени в космоса. Най-интересното е, че и този костюм, Петко, виждаме нещо общо с костюма, който представихме преди две предавания, ако не се лъжа, новия китайски костюм. И при този на американците има червени ленти, което явно показва, че червеното е явно дори в политическата сфера идва на мода, Петко. Да се надяваме, че няма да продължи дълго тази мода. Освен червените, особените червени ленти на различни места по тялото на астронавта, някои от които според Axiom ще съдържат специални табели, на които астронавтите да могат лесно да се познават кой кой е. Защото като се облечете в откритото пространство всички с тези костюми, особено гледайки отдалечен, не можеш да разбереш кой, кое тялото на кой човек е вътре. Да. Освен това, има и характерни тъмно-сиви подсилвания на коленете, лактите и в основата на бедрата, при които е използван по-различен, по-здрав материал, защото това са участъци, които се износват повече. Подметката, която ти отбеляза, е с особено характерен светло-син цвят, която за мен изглежда абсолютно абсурдно, Петко. Много е странно. В смисъл, можеха да го направят по друг начин, не знам, но нещо, което аз не знаех, е, че всъщност причината да го направят такова, такъв цвят не е случайна, ами всъщност те са стъпили на наследството от мисиите Аполо, които са използвали бутуши с подобен цвят на подметките. Верно ли? Не си да, го спомнял това. Да, много интересно, аз не съм се заглеждал никога преди това. Иначе по договора с НАСА, който е на стойност 228 милиона долара, Петко, който е подписан през 2022 година, Axiom се задължава да осигурят костюмите за астронавтите от мисията Артемис 3, която по първоначални, нали, планирания би трябвало да се случи 2026 година. Няма. И аз и ти знаем, няма, че няма да се случи тогава. Ще се случи сигурно по-късно. То но... тук малко като ще има ли правителство. Няма. Да, Петко. От Axiom обявиха, че вече планират съвместни учения с астронавтите, които се планира да летят на тази мисия, както и тези, които се планира пък да летят на Артемис 2, която се надяваме да се случи година, след година 2.
две при повече късмет. И заедно с екипите на SpaceX, заедно ще работят NASA, SpaceX и Axiom, защото пък SpaceX разработва свой собствен костюм и те трябва да се уверят, че различните видове костюми на различните компании са съвместими помежду си от гледна точка не толкова да си заменят части помежду си, колкото да могат да установяват комуникация помежду си, да отговарят горе-долу на едни и същи изисквания и така нататък. Да. И така нататък. И да са еднакво, разбира се, удобни на астронавтите, а не някой от астронавтите да се чувства ощетен от факта, че на негов колега са му дали костюма на SpaceX, който е по-удобен. Да, да. И така нататък. Иначе доработката на костюма според Axiom ще продължи през цялата следваща година, но те смятат, че още в края на 2025 година ще имат абсолютно готов модел, който да бъде изпратен на Международната космическа станция, което е абсолютно необходимо, защото както знаеш и както са тези от вас, които ни слушат редовно, има сериозен проблем с костюмите на Международната космическа станция през последните повече от година и всички ЕМУ в момента костюми не се използват, тъй като след множество инциденти с няколко астронавти, някои от които бяха наистина живото застрашаващи, от НАСА взеха трудното решение да ги свалят и да ги свалят на земята и да изтестват какъв е проблема и докато този проблем не бъде гарантиран, че няма да се появи отново, те няма да бъдат използвани. В момента се използват изцяло руските орлани. Да. Че какво е станало на американските? Помниш ли? Ами да, няколко пъти, ако си спомняш, астронавти щяха да се отдавят в някаква течност, охладителна течност, която се отделя и тъй като в безтегловност, в състояние на микрогравитация, тази течност формира едни мехури, които остават неподвижно на определено място в костюма. Ти няма как да ги разклатиш и да ги махнеш. Те се събират пред устата и носа ти и в един момент може буквално да те отдавят и ти си абсолютно безпомощен, тъй като няма как с ръката си да бръкнеш през визиора на скафандъра си, за да премахнеш водата, която е на път да те удава. Вау, това със сигурност съм го виждал в някой Space Horror филм, ама не мога да си спомня в кой точно беше. Това от по-гадните начини да умреш, да, в космоса. Представяш да си преживял всичко, изстрелването, да те вържат за един фойерверк и да те изстрелят с чудовищна скорост в космоса, там да не те удари микрометеорит или нещо лошо да не ти се случи и в крайна сметка се удавиш в собствения си костюм. В антифриз. Ами, то не там, антифриз. Е трябва, де да знам, не знам, на водна основа е нещо, но... Да. Ужас. Да. Ами, супер, добре. Зачулих се за секунда дали някой ден ще видим парад на не парад, ами модно ревю на подобни неща. Представяше си различни колекции от астронавтски костюми и някакви мега яките мадами ги обличат и се друскат покрай нас. Мисля, ще бъде страхотно. Не си го представи, не искам. Да, няма да е чакам този момент. Петко, ти не си го представяш, аз веднага го виждам. Веднага виждам. Добре, вече разбрахме какъв е прилепналото трико. Прилепналото трико към ужас. Бъдещите астронавти. Оф, майко ми. Ей, че си неприятен. Направо. Добре, хубаво. Айде да минем на други новини, Никола. Луната. Какво правим там? Луната е цел, както казахме, основна цел на щатската космическа агенция НАСА, но Европейската космическа агенция никак не изостава на тези трендове. Напротив, нещо ново, което разбрах и за което не се разпространи чак толкова много информация, но мен ще ми е любопитно да ви го представя, е факта, че Европейската космическа агенция е в процес на разработване на приземяем апарат, който да бъде използван за Луната. Wow. Собствен такъв. Няма да използват тези, които са на американците. Искат да си разработят независим такъв, което е абсолютно обяснимо, за да си гарантират, разбира се, перспективите за използване на наличните космически ресурси. Съответно, този апарат ще им осигури автономен достъп до повърхността на Луната, като според доклад на Европейската космическа агенция се очаква първото му кацане, това си поставили като цел, да бъде 2031 година, което, както знаем, Петко, какво? Няма да стане. А, така. Няма да се случи тогава. Трябва да почнем да слагаме пари за тия неща, но накрая ще загубим всичко, Петко. Да. Но ще слагаме парите, които патреоните ни дават на някакви такива залози. За да видите, че ние сме хазартни личности. Но връщаме се отново на въпросният апарат, който ще бъде изцяло роботизиран и ще се нарича, забележи, с изключително
лиричното име Аргонавт. Той се очаква да лети на борда на също изцяло европейската ракета Ариана 6, като съответно той ще осигурява множество доставки на товари и научни инструменти навсякъде по лунната повърхност, като ще може да извозва на куп по 2 тона товари и ще може според предварителните разчети да осигурява прецизност на кацане до 100 метра. Ще може да се знае горе да кажеш кацане. Това съответно отново трябва да изясним. Въпросният приземяем апарат няма да се използва за астронавти, ще се използва за товари. Като по план ще му отнема около седмица от изстрелването от Земята до кацането на Луната. От Европейската космическа агенция обявиха, че ще има три основни компонента. Въпросният апарат, той ще се състои от двигателен елемент за снижаване, който да гарантира съответно постепенното приближаване и мекото кацане на повърхността на Луната. Ще има също така и платформа, на която ще бъдат разположени и самите товари, като тези товари могат да бъдат всичко от научни инструменти до, защо не, и ровъри, които да изпратим, европейски ровъри, които да се движат и изследват повърхността на Луната. Сега през май месец от Европейската космическа агенция са възложили договора за разработката на прототип на роборака за Аргонавт. Т.е. вече виждаш, започва да се работи по определени компоненти на въпросната система. Нещата изглеждат и звучат много сериозно. Като въпросният договор е даден на американската частна компания Redwire, които съответно трябва да разработят тази роборъка, която да осигури поддръжката на товаро-разтоварната дейност, тъй като няма да има астронавти на борда. И ако качиш повече инструменти или пък повече инструменти един ровър, тия неща трябва заедно да се разположат, да слязат на лунната повърхност, да бъдат сложени по определен начин, където една роборъка наистина би била доста от полза. Сега датата 2031 година беше обявена на 17 юли, като в сайта на Европейската космическа агенция бяха публикувани детайли за така наречената следваща голяма стъпка на Европейската космическа агенция, разработката на Европейска зарядна станция на Луната, Петко. Това се планира да бъде... Аз още в квартала нямам... Въпросната зарядна станция е един от първите товари, който се предвижда да бъде изстрелян на борда на Аргонавт, и той ще служи нещо като бензиностанция на повърхността на Луната, която да презарежда други инструменти и да им дава възможност да продължат да функционират по-дълго време. Като от Европейската космическа агенция обявиха и работата по така нареченият Moonlight навигационна система, която пък представлява високоскоростна комуникационна връзка, която да се извършва между апаратите на Луната, включително въпросният Аргонавт, и Gateway станцията, която ще бъде в лунна орбита и поне за сега се предвижда да бъде част от мисиите Артемис. Изобщо не е ясно дали Gateway ще се случи или не, но Европейската космическа агенция е съществен играч там. Доста интересно, наистина. Приятно беше за мен да видим, че не само американците гледат към Луната. Да, че се работи по това, пък и то чисто на концептуално ниво. Аз не знам колко е голяма крачката от един товарен приземяем апарат до такъв, който да може да носи хора, така че то паралелно предполагам и това абсолютно ще си върви. А нека не забравяме, че европейците имат космически, вече имат опит с космически апарати, които са изпращали товари. Разбира се, не на Луната, на Международната космическа станция, което е неизменно по-лесно. Да. Говорим за АТВ мисиите, които приключиха преди доста време. Беше един изключително успешен апарат. Но със сигурност това е качване едно ниво нагоре. Да, страхотно. Ние все пак като част от Европа напоследък чуваме повече новини във връзка с това колко Европа изостава технологично, икономически, нали, от големите си там партньори или конкуренти САЩ и Китай. Така че една такава новина е добре дошла и показва, че има амбиции, не само амбиции, а че има и способности. Има живот там, викаш. Да. Ами, страхотно, добре. Ами, сега ние трябва да се върнем рязко на Земята с така едни по-лоши новини. Видяхме, че толкова видяхме, ние постоянно виждаме все повече климатични аномалии, видяхме урагани в щатите, странни наводнения, за които ти сега май искаш да ни разкажеш. Общо взето климата почва се държи все по-непредсказуемо и започваме, виждаме феномени, които сме смятали за буквално несъвместими. Планетата почна да се държи доста опърничево. Да.
което обаче не е голяма изненада, нещо, което учените ни предупреждават от десетилетия. Да. Шеста степен ураган го чакаме да дойде. Нали, всички си говорим за глобалните климатични промени, но както знаеш, човечеството трябваше да мине през няколко етапа. В началото си говорихме има ли изобщо такова нещо, после си говорихме, абе май има, май не сме, не сме ние. После стигнахме до нивото, абе ние сме, ама не е толкова зле. И сега май вече сме на нивото, какво правим? Да. Как ще се адаптираме към новите условия? И всъщност това, което наблюдавахме, както знаят вероятно хората, които чуят този подкаст, вече това няма да е много нова новина за тях, но в случая става дума за нещо, което се случи ония ден. Големите наводнения в Югоизточна Испания, буквално предградията на Валенсия, бяха потопени от брутален, почти библейски потоп, при който, Петко, на един квадратен метър се изляха над 460 литра. Вау! 460 литра, като нещо се случва за около 24 часа, даже и по-малко. Като даже много интересни кадри и статистики наблюдавах, някои от метеоролозите, които следят случващото се, твърдят, че само в първият един час нивата на някои от реките са се дигнали с по няколко метра за няколко минути. Скандално е. В смисъл, това е нещо, което наистина не можем да си представим, въпреки че през последните години и в България има подобни катастрофални събития на различни места. Такива сценки не сме виждали, каквото виждаме в момента на екрана. Да, просто... Абсолютно, абсолютно. Но по-интересното, поне за мен, беше факта, че въпросното метеорологичното явление, на което се дължат тези неща, така наречената готафрия, е не нещо ново. Това е всъщност нещо, за което испанците, живеещи в този район по Средиземноморието, край брежието на Средиземно море от към източната страна на Испания, те са свикнали с него, знаят за него. Това е явление, което се наблюдава обикновено в края на септември или през октомври, когато много рязко се наблюдава застудяване в атмосферата, голям студен фронт се спуска от много студен фронт, се спуска от голяма височина. Едновременно с това обаче той се среща с топлите влажни атмосферни маси, които се отделят от затопленото море, и от това нещо има потенциала да се генерират огромно количество грамотевични облаци и бури, които да излеят невероятни огромни количества както дъжд, така и градушки. Wow. И всъщност за това нещо се знае отдавна, то се случва по това време, не е много лесно да се предскаже, буквално става ясно, че се случва подобно нещо няколко часа преди да започнат да се виждат реалните ефекти. Освен това, трябва да се комбинират няколко различни фактора, за да се случи нещо такова. Между другото, много интересно нещо, което прочетох, е, че най-бруталната готафрия се е случила, мисля, че през 1987, може и да греша за годината. Ще оставим линк специално за това атмосферно явление, ако на някой му е интересно да прочете повече за него. Тогава са се изляли рекордните 1000 литра на квадратен метър. Вау! Но има много по-ниска смъртност от сега. В момента, в който обсъждаме това с теб, Петко, има 187 смъртни случая в... Да. Околията на Валенсия. Повечето смъртни случаи не са в самия град, но това няма никакво значение за хората, които са загубили живота си и техните близки. Но за нещо друго исках да ви разкажа. Вероятно всичко това, което ви казах, ви е много банално. Чули сте по новините, по радиото, или някой от вас дори сте и гледали кошмарните сцени от наводненията край Валенсия. Но нещо доста по-интересно се случва в югоизточната част на Сахара, Петко, в момента. То пак там близо. Сравнително близо, но буквално от другата страна на Средиземно море. В Марокко наскоро се е случило много рядко явление. Отново става дума за тежки и резки такива грамотевични явления, свързани с огромни проливни дъждове, които обаче са се излели Марокко, в тази част от Марокко, която е фактически
пустиня. Да. И то не е каква пустиня, това е пустинята Сахара, където въпросните валежи тотално са променили начина, по който изглежда пустинята. Като, например, в град Мерзуга, което е популярна туристическа локация на около 600 км югоизточно от столицата Рабат, златистите дюни, които хората са свикнали да асоциират с представата си за пустиня, са се усеяли изведнъж след това явление с множество езерца, което било огромна радост за местната общност, както и за туристите, които са успели да направят невероятни снимки, които никой друг турист не е можел да направи. Иначе са се наблюдавали и други явления. Пустинята наоколо буквално се е съживила и се е раззеленила, докато растенията са започнали да абсорбират водата, да се съживяват и насякъде е заприличало на един приказен оазис. Като... Толкова бързо растенията почват да реагират. Разбира се, да. Малкото растение в пустинята има точно такъв ритъм и цикъл на живот, при който единствен начин да оцелеят е те да могат да оцеляват дълго време на суша и в момента, в който някаква влага се появи, те да могат бързо да реагират, да абсорбират и такова... Ма гледай, то цели дървета са пораснали. Да, много интересно, страшно интересно. Неузнаваема е Сахара в този вид, но цялото това нещо, Петко, се случва на място в район от страната, който е бил напълно сух вече повече от 20 години. Рекордни суши се наблюдават точно в този регион и този проливен дъжд буквално слага край на една много продължителна суша там. Миналата година е била и най-сухата година в Марокко, откакто се събират данни от над 80 години насам, като валежите са били наполовина спрямо нормалното. Ужас, тия държави са, те са и пълни с хора, човек. Да. Абсолютно. Ти, примерно, един Египет е 200 милиона човека, това е... В пустинята няма хора. Не, в пустинята няма хора, но ти, нали, Марокко, ако има проблем с водата или не дай Боже Египет, това са огромни маси хора. И огромни проблеми. Да. Места, където нямат много, как да кажем, инерция да поемат подобни кризи, да, и бедствени явления. Иначе, за сметка на това, през септември, целия септември и началото на октомври са изляли проливни дъждове в южната част на страната, които са убили поне 28 човека. В съседен Алжир още 6 човека. Както виждаш, това, което виждаме, е едно редуване на супер екстремни събития от едната към другата крайност. Буквалния смисъл на думата. Според Института за световни ресурси, тъкмо северноафриканските държави в момента се смятат за държавите, подложени на най-голям воден стрес, което означава, че при тях се наблюдава потенциално кризисни ситуации поради непрекъснат недостиг на вода. Те са буквално на ръба във всеки един момент. Ако ние имаме много язовири, които пълним и те могат да поемат известно време някакъв недостиг на вода и ние няма да го усетим, то там те нямат такива опции. Сега, местната метеорологична централа оценява скорошните поройни дъждове като изключителни и абсолютно неочаквани, като според тях те се дължат на необичайно изместване, забележи, на интратропикалната зона на конвергенция. Затова е термин от метеорологията. Това всъщност е участък в екваториалната зона на планетата ни, където ветровете от северното и южното полукълбо се срещат и там се наблюдават по принцип много обилни валежи и грамотевични бури. А това, което в момента наблюдаваме, е, че въпросната зона се измества все по-на север, да, през последните години. Най-вероятно това е, разбира се, вследствие на глобалните климатични промени, като въпросните екстремни метеорологични явления, според специалистите, ще стават все по-чести и по-интензивни. В случая обаче това е добре дошло за Марокко, които са използвали случая си напълнат язовирите, всички резервуари, както и да възстановят подпочвените си води. За да има траен ефект, обаче специалистите бързат да предупредят, че един дъжд не стига. Това не е начина, това не е нормалният начин на функциониране на цикълът на климата. Обикновено дъждовете не трябва да бъдат отведнъж всичко на куп. Само ще се върна на случая с Валенсия, където дъждовете, които са се изляли там, са били около два пъти повече от годишната норма за тия места. Да. Което е абсолютно катастрофално.
Съответно, според тях, за да се промени ситуацията с трайната суша в региона, такива или поне някакви валежи трябва да продължат още доста време, за да се стабилизира ситуацията там с цикъла на водата. Останалата част от страната в същия този момент се бори с най-тежката и продължителна суша от 40 години насам. Земеделието е силно засегнато, като 6-та година в Марокко вече почти няма реколта. Шеста година няма реколта. Шеста година почти без реколта. Те нямат земеделие. И ми внасят всичко и, да кажем, имат под 30% от добивите, които стандартно би трябвало да получават. Поради сега трайното изместване на тая интертропикална зона на конвергенция на север, още проливни катастрофални дъждове могат да станат все по-чести и в същото време общото количество валежи да продължават да бъде по-ниско от средното, което означава, представи си, наводнения, наводнения и после суша, суша. Да. Доста неприятно звучи, но не знам дали някой от нас изобщо някога си е представил, че ще бъде по-готино. Да. Хора, няма да е по-готино, това е нещо, което за съжаление трябва да свикваме, а както знаеш, когато на такива места се наблюдават такива продължителни неприятни явления, които са в един момент достигат прага на търпимост, на възможност на въпросното общество да търпи, това до какво води? До климатични миграции. Точно така. Които не са добра новина за абсолютно никой, защото навсякъде, поне ние ще се изправяме с такива неща, навсякъде ресурсите са лимитирани, на всяко място, независимо къде, макар ние да сме си свикнали, че винаги можем да преодоляваме границите, които ни дава планетата, това не е така. Всичко винаги си има лимити, има определен лимит, при който населението може да функционира нормално и когато то бъде, когато наблюдаваме пренаселване, в крайна сметка условията се влошават за абсолютно всички, да. Което наблюдаваме вече в любими места, като най-касовото място на планетата Манастирски Ливади и неговите, и неговата посестрима Кръстова Вала. Поздрави за всички живеещи там. Да. Волюм или неволюм. Не знам, аз винаги си мисля, когато говорим за решения за, нали, обесоляването като технология, което за съжаление обаче е твърде енергоемко, за да може да, нали, само страни като Саудитска Арабия, там Кувейт, да си позволяват, и то, доколкото разбирам, само за питейни нужди, там е необходимо атомна енергия или наистина някакъв друг тип пробив в начина, по който добиваме, не знам... Не знам как ще се реши този проблем. Аз, между другото, ми прави впечатление и този... Мисля, че през целия октомври не беше валял дъжд. Аз, ти помниш ли? Аз бях в Испания в началото на тази година. През януари месец посрещнах нова година в Малага и трябва да кажа, че самите хора, там беше 25 градуса на нова година, което беше не просто необичайно, беше скандално. И на всичкото отгоре самите хора, защото ние насякъде минаваме през едни гигантски корита на абсолютно сухи реки, което е много характерно за Испания. Това не е необичайно, трябва да кажем. Да. Тези корита по принцип се наблюдават в тези гигантски долини, в които всички, цялата вода, която се извалява по планините, е като събирателен канал и се събира там. Повечето такива реки са абсолютно временни. Те не продължават да съществуват повече от 3 месеца от годината, но те казаха, че такава суша никога не е имало. В смисъл, те се бяха напукали тотално, бяха израсли дървета. Мисля, че в някои от тях не беше текла вода от години. Wow. Те казват, че такава суша има и в Италия, в интерес на истината. Да. Той и у нас има такава суша. Да, мисля, че от Министерството на околната среда и водите бяха излезли със становища. Слушах министъра за Дунавската равнина и за реките, които се вливат в Дунав, че са с 80% по-малко обем в продължение на години вече. А знаеш, това е най-неприятната уловка от цялото това нещо. Фактът, че когато дълго време почвата е изсушена, тя се втвърдява и способността й да абсорбира вода за кратък период от време е силно намалена. Да, водата тя се стича на някъде. Тя е абсолютно суха, но почвата не е гъба. Тя не може толкова бързо да се омокри, колкото един проливен дъжд може да осигури. И когато имаш такава твърда суха почва, това е силна предпоставка за мощни
бързи наводнения. Да, да. Flash floods. Flash floods на английски, да. Добре, много неприятно да минем към по-приятна тема, Никола. Изкуствените мигли, приятелю. Не зная защо в тази поредица от новини, в които си говорихме за космос, за климат и за всичко останало, решаваш да завършим по този начин. Еми, говорихме си за мода, така че нека извъртим нещата и да завършим както започнахме. Както знаеш, всички модели на Прада и по дефилетата в Милано имат едни прекрасни мигли, но не всички от нас имат щастието да бъдат така генетично надарени, да, с тези невероятни дълги, гъсти мигли, каквито имат най-добрите жени модели. В интерес на истината, аз съм виждал и мъже с доста хубави мигли. Да, благодаря. Виждал съм и жени, които да завиждат на някой от нас, мъжете, че имат хубави мигли. Но дългите мигли са си винаги били на мода. И сега големия проблем, наистина, както казахме, че не всеки има необходимите предпоставки да развие толкова красиви мигли, които да подчертават още по-красивите му искрени, уморени от 6 часа непрекъсната работа на компютър в офиса очи. Често в този случай до какво се прилага, до какво се прибягва, както винаги всичко хората сме му намерили цаката, чрез други начини, чрез пластика. Но интересното е, говорейки си за изкуствени мигли, дали всъщност те пък не крият един определен риск за здравето. И сега искам да поговорим за това, защото е много интересно. Те станаха доста популярни и у нас последните години, буквално. Е, последните години. Те ги има от завинаги. Ай, да, да, ама някакси с навлизането на китайските аутлети и лесното пазаруване от тях, масовото пазаруване на изкуствени мигли стана почти ежедневие. И сега... То това консуматив ли е? Като сложиш изкуствени мигли, кога ги махаш? В смисъл, колко време трябва това? Нямам точна представа за това. Както можеш да се досетиш, не си слагам често. Да, трябва никога. Но нека кажем няколко думи, защо изобщо имаме мигли? Защо ни е важно да имаме мигли? Не съм. Ти имаш ли някаква. Предполагам, че пак е някаква защита от замърсяване или нещо такова. И разбира, не? Се, и това е факта, че нашето водещото ни сетиво са очите, и те трябва да бъдат добре защитени, защото когато сме ослепени, да нищо не ставаме. Да. Иначе казано, не сме толкова оптимално работещи, да, като организми. Сега, естествената функция на миглите е да предпазва окото от замърсители, което включва и бактерии, и пършинки, чак до насекоми, които могат да влязат в очите ни и да ни създадат необходимия, не необходимия дискомфорт. Сега миглите с своята специална структура на гъване и начин на растеж, ролята им е да отклонят въздушния поток от точната ябълка по начин, по който да не позволяват на чужди частици да попадат върху роговицата. Имаме съответно и сме снабдени с автоматичен рефлекс, за който не се налага да мислим, при който окото може да засича движещи се обекти и да задейства мигането на клепачите, които да блокират достъпа на окото, в случай, че нещо тръгне да се приближава към нас, прашинка, насекомо или шамар. Сега, имаме около... Това е нещо много интересно. Петко, пожелавам ти да го запомниш. От този тип новини, от този тип факти, които никога не няма да ти потрябват, но всъщност на долния си клепач имаме 80, около 80, средно около 80. Стига, бе. Косъмчета или мигли, а пък на горния си имаме 160, два пъти повече, горе-долу около два пъти повече, това са средни цифри, разбира се. Сега, екстенжените, така наречените изкуствени мигли, какво представляват? Те са индивидуални косъмчета, подобни на миглите като структура и външен вид, за да имитират естественото нещо, разбира се, като те всъщност се прикрепят върху естествените мигли. Те не се прикрепят директно върху клепача, а се залепват върху естествените ни мигли, като те се изработват в наши дни от норка, изработвали се от норка, от кон, но в наши дни повечето са синтетични. И най-често от найлон. Начинът, по който те се закрепят върху нашите клепачи, как си мислиш, че е по най-първобитния възможен начин, за който може да се досети, с лепило. Те се залепят върху нашите клепачи и всъщност именно състава на това лепило е основният проблем, който може да ни навлече редица неприятности и проблеми с здравето. Обикновено в правилните места, професионалните места, където могат да ти сложат въпросните екстенжени, ти се прави тест за чувствителност, като най-често те ти нанасят
проба от въпросното лепило или на обратната страна на китката или зад ухото. И примерно на следващия ден идваш и ако имаш възпаление, да кажем, те могат да използват друго лепило, което да не ти възпалява, mm-hmm. да не те дразни толкова, но дори това няма гаранция. Съставките на лепилата и тежестта му могат да дразнят епителът на клепача и космения фоликул на миглите и може да водят до редица дискомфорти, които да усетим. Макар да се чувстваме по-красиви, това не е голяма утеха, когато нещо непрекъснато те дразни в окото. Сега, трябва много да се пазим лепило да не попадне в окото ни. Но това не е особено лесно, особено ако си слагаш миглите сам, каквото е практика напоследък. Има цели китове, които се продават от китайски производители, които уж спестяват пари на младите хора, които искат да бъдат много красиви, най-често, разбира се, на нежния пол. Но според ново изследване, около 60% от хората докладват възпаление на роговицата след поставяне на изкуствени мигли, на екстенжени, както и най-често това се дължи на попаднало лепило, като 40% от общо всички хора имали и някакви алергични прояви. Нерегламентираните лепила не са новост в бранша, като много често като специализирани лепила за мигли се продават такива, които въобще не са специализирани. Много от тях даже наподобяват на моментните лепила и каноколита, който използваме за да си залепим парчето не, шкафче 200, но... или нещо е такова. Друго изследване открива, че 75% от професионалните лепила за мигли пък съдържат формалдехид, който е общо признат карциноген. Повечето от тях дори не го споменават изрично като съставка на опаковката си. Трети имат покритие от зарин. Представи си, това са професионалните лепила, които се използват. Много често, както казахме, те са доста по-хендмейд сделани. Сега, допълнително в тях има и консерванти, някои, които могат да бъдат токсични или поне дразнещи и да предизвикват нещо, което е доста звучи, не знам как ти звучи, ерозивен конюктивит. Това е когато ти се обели цялата повърхност на роговицата. Както можеш да си представиш, то не просто звучи, то е много болезнено и засяга, може да засегне и зрението трайно. Сега, дори всичко да е наред, често се наблюдават възпаление на клепача, който се нарича блефарит. В краищата на клепачите са разположени фоликулите всъщност, да, от които пръстат нашите клепачи. Има също така и два вида жлези, които произвеждат антибактериален секрет. Изкуствените мигли пречат на работата на тези жлези, като често ги запушват и там се натрупват бактерии, които могат да предизвикат въпросните инфекции и възпаления. Сега има драма и при премахването. Сега някой вече си го е сложил, слуша ни подкаста и в момента тича към къщи, за да си ги махне, след като е разбрал колко неприятни ефекти може да има. И си сваля клепача заедно с това. Обаче свалянето може да е доста неприятно, в някои от случаи дори по-лошо от поставянето им. Дори на най-добрите места ти начупват естествените мигли неизбежно в опита си да премахнат изкуствените. Друго решение, ако не искате да си поставяте екстенжени, но са ви къси миглите, може да използвате модерните серуми за мигли. Серум за мигли? Да. Кара ги да растат ли? Да, това е много интересно, че има одобрен от FDA препарат, който се използва за удължаване на мигли, Петко. Тега ти. Естествените ти мигли стават по-дълги, по-гъсти, Аба за коса по-трайни. Няма да му се не знае. Да, много интересно. Да. Те съдържат просто гландини, като идеята е, че стимулират растежа на миглите и стимулират времето, в което фоликулът е функционален, без да изхвърли косъмчето. Тъй като нали, фоликулите, космените фоликули минават през няколко фази. Фаза на растеж, фаза на края на растежа, mm-hmm. и в следващата фаза телоген. Те освобождават вече пораслия косъм, примерно падат и мигла в супата, разбира се, и започват наново да произвеждат следващия косъм. Колкото по-дълъг е фазата на растеж, толкова по-дълго ще имаш тези мигли и толкова по-дълги ще станат те, защото през цялото време се произвежда нов косъм. Да. И тъкмо на тези неща ми влияят въпросните серуми. Сега, обичайно такива серуми обаче са или много скъпи,
или много трудно се намират. Сега много любопитно, че въпросното откритие, че тези простагландини влияят на растежа на милите, е станало много случайно. Вещества от тази група са били използвани при пациенти с глаукома. Глаукома, както предполагам знаеш, е състояние, при което се нарушава естествения баланс на течности в очната ябълка, натрупват се повече течност, което води до увеличаване на вътреочното налягане, от следствие на което може да се наблюдава отлепяне на ретината и дори трайна слепота. Вау. Те са използвали въпросното нещо, за да подпомогнат, така, да подобрят динамиката на течности в очната ябълка и по този начин да намалят вътреочното налягане, но случайно са установили, че този изненадващ страничен ефект, въпросните серуми се основават изцяло на това случайно явление и случайно откритие. Иначе модерните препарати, модерните козметични продукти вече на някои компании съдържат и други вещества, някои, които подхранват космения фолико и му позволяват по-лесно да произвежда мигли и така нататък. Имайте предвид, че обаче повечето от серумите, които може да си вземете, особено тези от Китай, не съдържат такива неща, съдържат някакви коктейли от пълни боклуци, много от които са с много спорен ефект, а много от тях вероятно и могат да бъдат вредни за вас. Затова винаги внимавайте какво си поръчвате и какво си взимате. Има рискове, разбира се, смяна какви има странични ефекти от използването на тези препарати, като използването на всеки медицински продукт. Един от интересните странични ефекти, Петко, е смяна на цвета на ириса. Той може да потъмнее и тази смяна може да е трайна, затова хората с светли очи вероятно не си заслужава да рискуват с нещо подобно. Може да се наблюдава загуба на масната тъкан около окото, което да доведе до проблеми с виждането и така нататък. Като може да се наблюдават и по-ясно изразени тъмни кръгове около очите, което може да доведе всички ни до това да приличаме на някакви готове с дълги мигли и като панди в очите. Така че моят апел към всички е, нали, ако ще си удължавате миглите, винаги се обръщайте към доказан специалист, който практикува това дълго време и използва съответно регламентирани средства за това, но най-добре не дейте. Вие си готини, такива каквито сте си. Точно така. Абе, и така, и така. Аз никога не съм имал комплекси по отношение на нищо, свързано с собственото ми тяло, но напоследък почвам да осъзнавам, че имам сериозни турбички под очите, което е вероятно се дължи на генетични и други поведенчески фактори. И на възрастта, Петко. Нека да бъдем честни. Със сигурност. Мобата ми, Никола, е да ресърчнеш доколкото можеш и да обърнем внимание след това на това. Как аджаба се справим с това проблем, който набъбва буквалния и преносния смисъл. Супер! Има пластика за всичко, Петко. Крайно време е да станеш да станеш по-известен и по-богат. Да, няма да стане това, но един от начините, които можем да... Ходеше ми се на Малдивите. Нали, уви, няма да стане, Никол. Скъпи приятели, ние не си даваме парите за Малдивите или за пластични операции. Мисля, че и двете неща са очевидни. По цвета на кожата на Никола и по моето лице. Моята прическа. И по твоята прическа, да. Правя, за да не си губя парите за фризьор. Абсолютно, да. Спестявам си две хора. Да, нещата отиват за други неща, като да организираме събития, да правим интересни продукции и всичко останало. Със сигурност ние си изкарваме парите по друг начин с Никола, защото... Най-готиното ни предстои. Точно така, да. Особено ако се напънете, приятели, и за Коледа и Нова година направите един подарък на Рацио и станете наши патреони. Това би ни помогнало да продължим да правим не само този подкаст, а всички останали събития на живо, които с огромно нетърпение така ви очакваме и се надяваме да ви видим. Така на изпроводяк да ви напомня, на 9 ноември е нашият Рацио форум. Да, точно така. Нали не обърках нищо, бе, Никола, защото ме гледаш странно. 9-ти е, да. Да, на 9-ти, да. Защото по реакцията ти се стреснах, да. В 10 часа сутринта започваме в зала Джон Атанасов на София Тек Парк. Теми като астрофизика, математика и планетарна защита и разговор за парадокси. Мисля, че сме ви подготвили една фантастична програма и се надяваме искрено да ви видим там. Сайтът е racio.bg/fall. Да си купите билети. Това е най-готиният начин, по който може да ни подкрепите, просто като дойдете, за да се видим.
Ами, това беше май всичко от нас. Благодарности на Никола Кереков за страхотното му присъствие и невероятното съдържание, което ни предоставя. На Жоро Батилов. Жоро, я кажи нещо. Тук ли си, Жоро? Благодаря. Ето, вече си имаме тук глас на Господа в студиото. Жоро Батилов, нашия режисьор на предаване, оператор, монтажист и всичко останало. И не на последно място, Явор Пачовски, който се надявам да ми изчисти по някакъв начин досадните кашници. Никола, давих се в собствената си жлъчка през цялото предаване. Извинявайте, приятели, ако това ви е досадило. Ами, това беше всичко от нас. Бъдете здрави, пазете се и до следващия път. Чао!